Хора, още не сме започнали, монстъра отиде да пълни туалетната, безобразие. Пич, ако отиде да пълна туалетната, няма да се върна до утре. Ей да се изкъпи. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия. Тъй като много от вас често ме питат кога ще има на играта, ето ви епизодче. Разбира се обаче, за да ми покажете, че го искате наистина, искам да потрошите лайк бутона, ама много тежко. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ало, Смадури! О, мокни! Нямам глас от вчера, брат. Абе, бате, с кой бутон се ставаше? Ама ти си станал. А, що е толкова ниско това? Поста тука. Еми то като тебе, бе! Един и 60 хората са така. Господи, опазе. Аз мисля, че монстъра е по-неадекватен от духовете. Ние ще сме мъже. Черни, тя ще е бяла жена, а знаеш какво следва. Ужас ми! Фъгъла, бързо. Какъв фъгъл зад нея? Ай, монстър е извратен на кутията с инструменти! И Сашко избяга! Добре, може да почваме. На китарата, Сашко жабата. Хора, още не сме започнали, монстъра отиде да пълни туалетната, безобразие. Поне ще си взема каквото ми харесва. Пич, ако отиде да пълна туалетната, няма да се върна до утре. Да, после ела ми кажи, че не пееш като дух. Влизаме! Сашко жабата! Сашко! Сашко, пусни лампите! Тук е отварила врати. Аз бягам от тебе. Ти какво правиш вътре? Ами, бягам от тебе. Аха, добре. Човек, този дух е отворил всички възможни врати, разбираш ли? Човек, къде се пуска тока в тази къща, бе? Чух някой особо легла. Това си ти. Да, да, шица. Слизам в мазято да крада буркани. Замилини с праскове. Кво да взема? Компот от праскове, бе. Не, само от кайси, ил. Пускам тока. Духът трябва да е на втория етаж. Бас. Ох бе! Изкара ми я къла с тази пуста твоя ръка. Прибелия. Але! Виж го, като глава го е направил, ела да видиш. Той май се опитва да се съживи. Ела. Е тука, тука. Абе излез от там, бе. Его и монстър идва. На това съм аз, бе. Гледайте тука. Крокодилски гръб. Пашка по-скоро. Гръбнак. Така да е гръбнак, чай, че забравих думата. Брат, този го няма никъде, разбираш ли? Абсолютно никъде. Тук. Къде? Тук. Я се мръдни. Тук да съм гръса. На кой му притупка с чистито? Тук в тази стая. Ей, тук в хола. Видях гостороб. Ей, тук. До чашата. Браво. Сигурен ли си, че не е снежинка? Да. Левел 3. Да, гостороб има. Добре. Ей, Сашко, ще избия зъбите, спри да пееш. Това прозвуча много автентично. Да. Измами ме за... не знам кой път. Фърлила цяла снимка, не мога. Взех си снимката поне. Как е? Чао, Сашко. Къде е то дурно, е? Умря! Мамка му. Умря!
Ето къв кухнята! Ето го, леле, сгърчи са! Але, как се опъна като супол! Мале ръката как е застанала! Така. Я излез да гледаме. Снима ли Сашето? А, не, укил се, да снимам. Абе, изчакай! Опитвам се да разчупа вратата, ама не мога. Защо вали сняг по дяволите? Щоп е зима, може би. Снимка трябва му направим... Штрак. Тоя път аз ще снимам. Абе, защо гол-сторбо... Защо гол-сторбовете са не се виждат? А вътре се виждаха. Много съм сигурен, че си видял снежинка. Не, много съм сигурен, че не съм видял снежинка. Или си видял фенерче или снежинка, защото аз лично не видях никакви гол-сторбове. Брат, точно пред печката. Опа, изтича! Влезе в камината! Не бе, май мина за цветето. Влезе в камината. Малко дете. Цветето мина. В камината влезе. Сакът видиш, че бич с брат ве и ще ми кажеш малко дете. Снимай, снимай! Мога да си кажи ми, че си го заснел. Интеракция. Монстър интеракция! А не, има и дух, има и дух. Дето не се вижда. При мен не се вижда. Ела да пием хапчета. Влизам пак с камера. И се надявам да е писал в книгата. Гледай през това вътре да видиш, че има гол-сторбове. Да, видях, има наистина. Има, нали? Видя ли бе, не лъжа? Добре бе, не лъжеш такъв. А, нещо бръдна. Чашката. Ама това е тя, мамка. Чакай, така сол съм поръсил, минало е през солта. Взимам това за фингърпринтовете. Къде е, бе? А, тук пак мина. Нека минава, нека тича, дете. Тичай, чадо мое. За цветето минава точно. За цветето. Чакай. Видях го този път като хората. Ще изложа книгата да пише. Тъмън ще може да видим през прозореца, ако е писала. Чакай да видя дали... Да, наистина то поди... Не, бяга на различни места си ги. Бе, не е нормална работа. Чай да взема Spirit Box, да пром да говоря. Are you here? Покачва. What's your favorite room? Where are you? Are you here? Активистите се покачва на духи. How old are you? Падна ти детски веднъж. Рипто шудал. Чакай малко! Брат, що ме подгони, бе? Не знам, ти си над 70. Пах ти мизерника! Чай да видя за фингърпринтове. А, да, верно е. Ще фърна кръст и ще пия още едно хапче. Така. А термометъра трябва да взема, може да е минусови, не знам. Ама не, няма такова. Брат, надявам се да е тука. Отивам да видя, тя ми отвори вратата, така че трябва 100% да има фингърпринтове, ако има. Няма фингърпринтове. Значи и това отпада. Това не е нищо, значи. Пах. Чакай. Не е писала в книгата също. То по принцип Сашко ми беше казала, че ако не пише в книгата, ще я помръдне от оригиналното и място. Обаче аз не помня точно дали така я бях сложил. Тя сигурна ли е в това или...
Е, откъде да я знам? Така ми каза. Така, стой малко. И като гледам, май не съм ръднали много книгите, така че... Не знам. Отивам да видя за температурата, стой. Не стой близо до прозорица, да не те засече. Да, да, да. Отивам да ти видя саницито. Добре, температурата е окей. Духа се активизира. Млъкни, изкарам я къма, брат! Абе, Сашко е напълнила цялата камина с... Ало! Отвори нещо. Уригна се. Ако те затвори, бягай нагоре и наляво. Мале! Господ монстър! Ма може ли да не тупкам, отвънка съм сега. Чакай! Не, брат, не е писала. Тя май не се спалва тук ли, не знам. Я премести ги назад в килера, имаш още... Абе няма, то трябваше да е писала вече. Служи ги за тук, човек. Нищо, пробай малко ги премести. Тихо малко. Мъртво шадо. До 4 стана това. Аре, че Сашко и тя ще стане лоша и ще ни подгони след малко, защото чака. 3. Отхапала от кръста. А, яш! Яш! Яш желязо! То не е ли дървен? Откъде да знам? 3 се още. Боже, аре гони да те смъчвам. Ема, няма да бягаш към моята стая. Не, грешка си. Ей, не, мизерник. Нещо изчезна. Да, кръста почти свърши. Малко я досах. Я виж каква хубава камина от порцелан ще стане тук. Да. Аз мисля да избягам в гаража долу. Добре. Той е долу, бе! Дали? А! 4. Това е много лошо. Това е много лошо, аз се умитам. Значи, няма фингърпринтове 100%. EMF5 не вярвам да има. Ghostwriting също. Еми или Spirit Box или фризинг температури. Искам да питам духчетата по Дискорд дали са слизали да мерят температурата в мазето. Благодаря ви, духчета от Дискорд. Еми, отбелязвам, че има температури, па не знам. Айде! И сега ще бъде... Зле. Е, другото точно! Аз го познах между другото. Какво бе? Значи е имало Spirit Box, така ли? Я знам какво е имало. Въпросът е, че когато се фърля чаша пред тебе, последвай я. Щото ти показвам нещо. Патката ли? Не. Господи. Спана са на друго място. Еми, той е мизерен. Той е мизерен. Смени си мястото и заради това се опитва да ти покажа къде се е спална, ама ти изобщо... Е, добре, след като му се смени спална, защо обаче... На DOS прожектора минаваше все още там. Защото тя има право да се го сменя, когато иска. На тези двете места може да се го смени по няколко пъти. Какви са тия работи са? Ама хай, аз ще сме на къща. Хайде да играем на Nightmare. Аха, хайде да не играем на Nightmare. Не ръгните. Кенет Бишоп. И за това трябваше да вземем още един термометър. Защо бе? Да имам няколко човека. Ох, абе, да те шива ми... Аз какво да взимам? Ще ми Здравей, Сашко! Ай, гледаме телевизия, искаш ли? Ага. Where are you? Where are you? Абе, вие ще го изгоните от къщата, бе?
Пуснете тока! Еми, слизам в мазето, айде. Аз съм долу, бе. А, така кажи. Кой е бил на тавана? Никой. Половината стаи са отворени. Пусна! Пусна чешмата! Май. Не ми се ръцете човека, остави го. Да, но не. Не. Пусна е душ. Не чешма. А, душ. Къпе се, бе. А, не. Бе, телевизора. Абе, телевизора е било, бе. Монстре, кой стаи провери? Ами всички на втори етаж. Как бе, я няма? Нема бе, батко, бе, нема нещо тук. Коридора. Къде е тука? Тука ми би за малко такова. Е, не е тука. С термометъра трябва да се мине. Сашко, ела с термометъра. Нямам термометър аз. Е, в кое? В буса е, къде? Е, що никой не го взе? Как в буса? В буса нямаше термометър, бе. Аз го взех и после го върнах, защото предпочитах да съм с другото. Майко мила, че сте... Спри да светиш, бе, човек! Аз си минавам просто, не ти светя на тебе умишлено. Айде, бе, ще излезе ли нещо? Брат, няма го никъде тос. По принцип. Не знам, тука няма нищо. Някой от нас аз ще умре, усещам го. Няма да съм аз. Ще съм в средата, за да съм сигурен, че ще оцеля. А какво тичаш пред мен, ей? Ай, бягайте! И какво правим сега, ловци на духове? Нищо. Преключваме и си тръгваме. Нали? Няма духови показатели. Всичко е под контрол. А така. Добре, вие къщата, връщайте се обратно. Гараж! Ох бе! Боже, боже! Почти гони. Изкарам я къла. Смъжнах, бене, бътко! Абе, то беше Ghost Event, бе! Абе... Тука три! Тука, в коридора 3! Чай, бягам за смъчстик. Чао. Откъде се чува тази мивка? Не знам. То няма. Там е проблема. Не, знам откъде. Чакай. В крайната стая, нали? В крайната стая е. Отвори врата. Скръц. Така го оставам. Вънка всички! Няма да успея да се измъкна, защото съм последен. Супер, да оно умреш. Моля ви, бе, бе! Няма да я пусна. Мамка. Така. Ето го, мина! Мина! Тука е! Въсът се затвори! Лъже! Да. Добре, има DOT прожектор. Няма Ghost Orb-ове. Как ще се затворя аз, като съм зад тебе? Може, Ghost Orb-овете не се виждат от тая камера. Опа, мига лампа. Какво беше с електричеството, като се ебаваше? Ето мина на камерата. Ама тя два пъти мина. Не. То не е с електричеството се еба. Или трябва да го спре, или сама да го пусне. Което пуснала е лампата сама. Така ли? Тъй, че нещо. Еми, ако ви не сте я пускали тая лампа там да свети. Аз пуснах всички лампи. Ето го ли го френа. Добре. Ама не сега, преди. Може да ги изгасихте толкова пъти. Чакайте! Дайте двама да пием. Ама не, дайте всички двама да пием под хапчета. Свърши вече. Е, вие ги изпихте, вашата семка гнусна. Така, Сашко, остана едно. Пи бе, Сашо! Е, нищо, ще си живея поне. Що? Пи бе, другирай се, ти казвам! Абе, защо, кажи бе? Е така, да си хай! Бай ти, човека. Монстър, излез, ще те убия. То Саш ще ни прецака, усещаш ли? Иначе пак научи нова песничка. Така. Добре, ти двама. Ще ти мънкам на главата, спри! И какво бе? Той малко бе.
Оно фрея. Аз ще камерата. А, да. Да, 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 стой, стой. Виждам да видя. Спавна се! Почну да ви е на помощ. Ти запуска ми се, мане. Чувам песента, ела да те видя. Не се показвам, а бига там. Пак ли бе? Та умря, айде, първи път не съм първи аз. Паде, ти ми прецака всичко бе, човек! Изпи ми хапчетата! Къде си бе, Василе? Тука съм, няма гост робове. Стигна до 4. Хапчетата нищо не правят. Супер, имат 4. Това бед го зарех, дори не знам какво е, ама прави нещо. Ама чакай, той беше в кенефа май. Тука. О! Бе! Чакай. Къде е апарата? Стой малко. Изключи светлината! Изключи светлината. Голсторп, голсторп, голсторп! Бягай! Добре, пак имаме абсолютно същите данни, човек. Дотсор, дотс прожектори, голсторбове. Така, това повече не ми трябва. Е, значи... Да, такова, стъпки имаш ли? Какви стъпки, бе, човек? Отпечатъци, по-скоро. Отпечатъци. Ми не съм видял. Добре, взимам това фенеречето и ми книжка. Добре, аз ще взема смъчети, кове. Има отпечатъци, отпечатъци, бягай. Добре, готови сме, готови сме, готови сме. Браво. Банши! Е, бабатка! Чао, няма ли да правим бонус мисията, бе? Ей, чугун! А! Спри! Спри! Гаси! Добре. А, трябва да го смъчнем. Това по-добре да не го правим. Не, не, правим го, правим го. Ама аз няма да съм с мъджовете. На мен не ми се получава нещо. Той на мен не ми се получава. Добре. Хей, пич! Искаш ли сол? Педерас. Аре бе, влез! Сол, мяти сол! Чакай, как се пуска сута на земята, бе? Пръскам от цялата стая със сол. А, е, оцели стъпката. Къде? Оцели стъпката. Нати е безплатна пластмаса. Да е рециклира, нали? Ема във ваната при мен. Да. Монстър, така да гледам как си умрял вече. Чулка, махам се! Да, аз чук, че нещо ходи. Сега там ще му се... Майка ти дим! Спауна се. Това не е, това е... Беше фалшива тревога. Да. Ох. Последен смъч. Е, аз не съм го хвърлил, това беше, това, това смъджа имам. А, не си ли го хвърлил? Е, за какво да го, за какво да го хвърлям, аз да не бързам. Е, аз по принцип чакам да го видя, ама... Айде да се изкъпи. Добре, на моя екран това изглежда брутално. Добре, стига толкова му хапих водата на човек. Аз мисля, че е зауплаши. Бля, дали си пусал кръст? Абе, той има кръст, бе, я да се разкара това чудо. Е, какво като не го яде? Нищо, мога го спира се пак по някакъв начин, аз не знам как работят тия. Сигурно не е в настроение да ни гони. Май, уби Сашко, май искал само момичето, все пак е момче, нормално. Аз мисля, че просто не ни искал. Мичето ме изключен зад гръбния живот, няма какво да прави. Пак е фалшива тревога! Бах ти гнусния брат! Брат, аз ти казвам, той не ни иска, дай не си ходим! Не, не е фалшива тревога! Как бе? Виж, омига още бе. Е, откъде да знам? Е, сега ще види тоя.
Първият опит за убийство на дух с нос. Е, сега ще видим. Мале, мале, мале. А, лайняна вода. Чай ли я топна вътре? Ножката. Ще го убиеш със собствените млаките ли? Да, и с моята сол. Комбинацията между лайна и сол е убийствена за дух. Стига си говорил за лайна, бе. Еми, тук като само това има вътре, тук какво да направя? Добре, обувки, виж какви обувки има. Защо си държат обувките за навънка пред леглото? За да му смърди, не знам. Лайна в мивката, обувки до леглото, топич. Много мръсен нещо. Пак фалшива тревога! То път го хвърлих! Видях. Ами аре си ходим. Не, дай последно, дай последно. Брат, три пъти за щастие беше. Виж на 0% си. Не ме интересува. Ще си изгубим нещата. Брат, имаме трилион. Аз нямам нищо, не се притеснявай. Аз си тръгвам, а да, аз идам обаче. Няма бе. Ще те наръгам със светения нож. Наръгай, аз си тръгвам. Няма да мръднеш, ние никъде. Взимай си мъчетика и влизай. Влизай, че ще мръгам. Ще избуда окото. Ще му открадна любимата чашка. Ох, брат. Това ще направиш и нещо, бе. Аз си тръгвам. Алармата. Стой, бе, стой. Е, твой... Брат, тръгвам си! Чао! Душа. Чао! Къде тя? Зад мене! Не гони! Излизай! Няма да седя вътре повече! Мога да... Аз съм Дарт Вейдър с нож. Айде, мога чао! Да ползвам силата, за да мина от другата страна на вратата. Ти какво мислиш, че ще ми направиш така? Бах ти, това не е дух, човек, не знам. Еми, аз ти казвам! И затова не ние гоним. Как, за какво ли ни е гонил? Защото с Сашко са правили хубави неща. Е, аз ти казвам! Да. Еми той беше мъж! Взе само жената! Да. Я разкажи са! Казвай! Ко ще казвам, бе? Голям ли беше? То летиш? Добре, Леле, да тя е обладана! За себе си. Тя е обладана, виж лети! Ах! Значи ли си да си го направили? Еми... Абе, вие не сте нормални! До тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още фасмофобия, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!